Представителният тим на Локомотив Мездра стартира силно сезона в Северозападната В група, след като записа 3 победи от началото на първенството. Първите два кръга железничарите спечелиха с 4-0 срещу Дунав Селановци от дома и 3-0 срещу Локо Дряново като гост. Вчера мездрите се наложиха и над тима на Ян Трагаборо с 1-0. На градския стадион домакините имаха пълно превъзходство и изпуснаха куп сериозни положения преди да стигнат до победен гол, дело на Редовски 3 минути преди края. Наставникът Николай Нинов заложи наследния състав: на вратата Христо Матев, в защита Цветко Иванов, Стоян Димов, Николай Ковачев и Александър Кирилов, в халфовата линия Александър Миков, Борис Петков, Борислав Боянов и Емил Манолов и в атаката Петър Златков и Иван Редовски. След почивката влязоха още Цветан Цветанов, Цветан Николов и Пламен Ненов. Железничарите натиснаха съперника още от самото начало на двубоя. За цял матч футболистите на Янтра минаха центъра общо 3 пъти. Само късметът и добрите изяви на вратаря на Янтра Пантев спасиха габровци от разгон. Още във втората минута Борис Петков от удобна позиция с глава би над гредата. 10 минути по-късно отново той не можа да се разпише след подаване на Редовски. В 20-та минута Златков бе фалиран в наказателното поле и реферът Никола Петров отсъди дуспа, която обаче Иван Редовски пропусна, стреляйки покрай гредата. В следващите минути реферът пък отмени 2 попадения на домакините. Първото поради засада след удар от границата на пеналта на Редовски и рикошет, а второто на Златков, след като вратаря на Янтър се сблъска с съотборник и падна на земята. През второто полувреме мездници отново продължиха с атаките и пропиляването на положения с лека ръка. 63-та минута Редовски с хубав прехвърлящ удар уцели на пречната града. На два пъти и Петър Златков пропусна да открие резултата, излизайки сам срещу вратаря. С пропуски се отличиха още Петков, Цветанов и Ковачев. Така се стигна и до кулминацията на двубоя. В 87-та минута отново Златков бе изведен в пеналта, където вратаря Пантев го фаулира. Реферът отсъди втора дуспа за мездренци. Борис Петков стреля от бялата точка, стражът парира удара му, но притичалия Редовски вкара отбитата топка във вратата на гостите. В класирането след първите 3 кръга начало с по 9 точки с Спартак, Плевен, Локо Мездра и Ботев Козлодуй. Следващия кръг железничарите приемат у дома Опашкаря, Ситомир, Никопол.